7-3 като гост Верде Гато, като домакин в мач от дивизия Green A на Premier Soccer League за футболисти над 40 годишна възраст. Българските момчета започнаха мача уверено и пропуснаха няколко положения за гол. Високите температури оказаха неблагоприятно влияние и на двата отбора в началото на срещата и гол падна чак в средата на полувремето. Негов автор бе Асен Ковачев за 1-0. След още няколко минути Ивайло Петков напредна отлично по лявото крило и центрира, където на точното място бе отново Асен Ковачев, който направи резултата 2-0. Само 5 минути по-късно гостите от Гато Верде намалиха за 2-1. Минута преди края на първото полувреме Костадин Грозданов отново върна комфортната предина на Ботев за 3-1. През второто полувреме на терена българите бяха пълни господари. В самото начало Костадин Везьов направи резултата 4-1. 5 минути след гола му Добрин Добриков увеличи предината на Ботев за 5-1. Авансът на българските момчета стана непреодолим, когато Костадин Везьов вкара второто си попадение в матча за 6-1. Седмия гол за българите вкара отново Добрин Добриков. Последва отпускане в редиците на Ботев, от което се възползва отбора на Гато Верде и намали резултата на 7-2. В заключителните минути на матча падна и последния гол, който оформи крайния резултат 7-3. Така Ботев Чикаго остава втори в класирането с 18 точки, само на 3 от лидера Депол. При мен е автора на 2 гола днес в матча. Ботев победи Гато Верде с 7-3. В началото на първото по време играхте добре, но не можахте да вкарате, малко оценихте противника, но след това всичко дойде на мястото си. Как видя матча ти днес? Ти си прав. В началото наистина подценихме. Липсват много важни играчи от отбора, но все пак събрахме това, което можахме. Може би времето оказа малко влияние, много от момчета, кондишън, топло, не ни достигат силата ти, но може би да вкара наистина много повече от това, което по време показваме. Да. Отново записахте победа, гоните първи отбор Депол. Какви са шансовете да станете първи? Имаме още един мач с тях, който предполагам ще реши шампионата. Ако голата разлика накрая се окаже по-важна, трябва да ги бием. Това е нещо, което ние трябва да се стремим да ги победим, а оттам нататък какво ще стане, да се покаже. Честита победа! Костадин Везьов вкара 2 гола днес. Как видя матча ти? Днес в началото почнахте малко по-слабо и в края завършихте малко по-слабо, но 7-3 е добър резултат. Благодаря ви. Победата за Ботев Чикаго в този матч беше много сладка, защото дойде при много топло време. Терена беше отличен за игра, но горещото време днеска не предразполагаше да разкрием пълните си възможности. Все пак е добре, че победихме, вкарахме 7 гола, което е добър показател за състоянието на Ботев Чикаго в днешния матч. Следващия ви матч играете отново за победа и гоните първото място. Имате шанс да станете първи? Имаме, това и целта пред Ботев Чикаго, да станем първи и да се надяваме да вземем купата на лигата, както сторихме миналата година. Отбора, сплотен от треньора Димитър Атанасов, се представя и тази година на приливи и отливи. В момента имаме много отсъстващи състезатели, които не са сред нас, но добра победа по отново 7 гола, така че Ботев Чикаго да се надяваме, че пак ще стане шампион и ще завоюва купата. Най-бързият нападател днес